Здравейте, аз съм Шаръл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Преди да започна, искам да ви кажа едно нещо обаче. Аз играя играта главно заради вас. Да, харесва ми, но пак повтарям, заради вас. Защото вие искате. И когато чета хейт коментарите, не знам какво да кажа. Просто ако не ви харесва как играя или мислите, че съм слаб, може да нагледате това видео. На мен ми е тъпо да снимам на нещо, което вие искате и в следващия момент някои хора да идват и да хейтват. Ако все пак има и хора, които искат да гледат тази игра, не забравяйте да пръстите лайк бутончето и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. И така, да започваме. Леле, къде ме спауна? Аз не съм играл играта от 4-5 дни и не защото не искам, просто нямаше кога. Все не ми стигаше време. Оооо, това е мапа с метеорите. Леле, колко го мразя него. Така, този тук дали няма да умре скоро? Я да видим. Бой, бой! Мъртъв е този. Айди ти, айде! Така, прекрасно. Остават само 7 човека. Оооо, тук в храста има момиченце. Тази трябва да умре. Ах, къде се скри ти? Трябва да бягаш оттам. Ела тук, миличка. Няма да се измъкнеш. А така. И оттам си запушена и от тук. Бой! Ела! Ах! Така, така, тези двамата ще умрат. Шоудаун тайм! Ела! Мой си! Мой си! Yes! Победа! Ами тази игра направих 4 убийства. Доста добре. Знаете, че всеки път сменям героя. И ето, че за това в момент играя с Барли. А този тук, динамит малък, се опитва да ми вземе. Оооо, ще вземе той! Разкарай се от тука, ей! За една бройка не умря. Сега обаче ще умреш, ей. Дразниш ме, динамит мръсен. Ето тук имам кутийка, която мога да си взема. Там се бият двама. Аз ще се намеся. Айде. Кактусче! Ще умреш ли, кактусче? Май да. Оу, я! Как го оцелих само. Буренце! Оцелих ли те, а? Ела тук. Я да видим. Само гледайте как това буренце ще умре съвсем скоро. Така, чарджна се. А, този умря. Няма да се измъкнеш. Ела, ела, ела. Огънче и джиджи. Приключи курса. Тази игра ще играя с Шели. Нея не съм я играл от адски дълго време. Олеле, този е с 6 пауъръпа. Ако се доближи до мен, не знам какво ще ме направи. Ах! Мога ли да убия този приятел? Оооо! Този тук е мъртъв. Така, я да се опитам този. Добре, опитва се да се измъкне. Тук е в капан! Хайде, хайде, хайде! Не! Регенна се, много лошо. Ела тука, Джеси! Ела! Така, умря. Само че нейната проклета машинка ще ме довърши. Оле-ле! Тук стана много напечено! Ще успея ли да спечеля тази напрегната битка? Оу, шоудаун тайм! Удри! Само с 2 пауъръпа! И почти нито едно убийство, даже не знам дали убих изобщо някой. Както казах предният път, важна е тактиката. А сега се прехвърляме към Нита. Оооо, тук някой ще умре. Кактусчето може би? Да, пръснах го и ето този приятел. Кво? Толкова бързо дойде шоудауна? Как е възможно той? Срещу кой играя? Ааа, не! Трябва само веднъж да го оцеля, за да призова мечо. Така, ела, ела, ела. Той има по-голям рейндж, мисля. Оооо! Не! Това заболя. Няма оцелване. О! Готов си. Сега ще те забавя малко, за да се регенна. И... готови ли не? Идваме! Така.
Изяж го! Изяж го! Един удар! Един удар! Не! Не! Добре! Прекрасна победа! Охо! Гледайте какво става на мидъла! Това момиче ще умре! Къде си? Ето те! Ще падне метеороид? Защо не се премести? Уоу! Бягай! Бягай, хамелеончо! Оцелен ли си? Ох, оцелен си, обаче мен този другият поко малко ме тероризира. Трябва да се погрижа да умре. Този стана невидим. И... преследва този господин, който току-що аз убих. Стана бой, стана бой! Бързо! Убийте го! Така, мъртъв е. Другият поко също е доста пауъръпнат. Но аз съм повече. И... той трябва да умре. Хайде, моето момче. Супер мъртъв е. Шоудаун тайм. Хил. Бягам. Ох, тези метеорити. Така. Трябва да го напляскам хубаво този приятел. И той сам се прецака. Хората си мислят, че Поко е слаб. Той обаче има скрита сила. И героят, с който ще завършим, е Джеси. Тук ли ще стреляш точно, моето приятелче? Не си познал. Не си познал. Така. А! Добре, това ми хареса. Оу! Бой, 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 бой! Поставям си ултимейта ето тук. Покото е без пауър апи, което значи, че би трябвало лесно да го убия. Аз съм с 6. Така. Този ми бие по машинката. Само че тя май го наказа. И сега се опитва да се измъкне. Само че аз имам по-голям рейндж. Ай! Така, заклещен си. Тежък бой. Така, поставям си още една машинка тук. Един от тези ще умре. И двамата умряха всъщност, защото моята атака се разделя. И този умря от метеора. Мале, тази игра ги размазах. Остават ми само 5 купички до 1500. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!